Вечерята ифтар по случай свещения за мюсюлманите месец Рамазан събра на едно място учени, политици, дипломати, мюфтии и представители на Светия Синод. Свещената за мюсюлманите вечеря бе домакинствана не от главния мюфтия, а от българския президент Росен Плевнелиев. За мен е чест и удоволствие да бъда домакин на тържествената вечеря ифтар, която ознаменува началото на свещения за мюсюлманите месец Рамазан. В България от хилядолетия празничната трапеза се споделя със съседи и приятели. Опитът на Плевнелиев да изрази толерантност към мюсюлманското вероизповедание се превърна в опит за налагане на исляма като втора официална религия у нас. Главният мюфтия Мустафа Алиш Хаджи, който вместо в полза на българските мюсюлмани работи за протурските интереси у нас, за пореден път поиска строеж на втора джамия в София. И ние сме свидетели, че храмовете се изпълнят от млади хора и често пъти не ги побират. Ярък пример за това е единствената джамия в София, оказала да се тясна за молещите се мюсюлмани. На мюсюлманския религиозен ритуал, чужд на традиционната източно-православна религия у нас, присъства и българският патриарх Неофит. Патриарх Неофит, защо се съгласихте да дойдете на тази среща? Не е ли това опит да бъде наложен исляма като втора официална религия в България? Господин президента е преценил, че тази вечер може да бъде полезна за нашето общество и ние го подкрепяме. Тъй като на вечеря ифтар могат да присъстват само мюсюлмани. Както виждате, не са само мюсюлмани. След като миналата година на вечерята ифтар в Пловдив бяха допуснати само турски журналисти, а българските скандално изгонени, сега медиите имаха достъп. Но да снимат само встъпителните слова по случай вечерята без право на въпроси. Журналистите бяха помолени да напуснат дома на президента в резиденция Бояна, преди вечерята ифтар да бъде открита с молитва на имама на софийската джамия Баня Баша.